Пътуването сам е това, което най-много те израства. Все пак изключително много. Помниш ли с тебе се бяхме говорили, като бяга в Тайланд, ти викаш, бе, пътували с някой сама, и аз викам никога. И това ми беше първото пътуване сама всъщност до тебе. много те променя. Много Знаеш те какво? променя. Хора, пътувайте сами. Най-много те променя в това, че осъзнаваш, че не трябва да бъдеш зависим за изживяването на нови спомени и нови неща. Знаеш толкова много яки хора. Точно защото, примерно, ти нямаш избор. Ако искаш да комуникираш с някой, защото ако си сам и не искаш да останеш сам вкъщи, да се депресираш и рееш вентари, трябва да говориш. И изведнъж ти осъзнаваш, че имаш много повече сила в себе си да комуникираш. Точно. И аз като пътувах сам, живях в Барселона един месец самичък, после съм живял и на Реал надясно и после в Тайланд живях. Да. И това ме промени най-много, защото аз винаги съм си мислил, че не мога сам. Винаги съм търсил някой за компания. Аз съм същата винаги с някой, с хора наляво, надясно. Колкото може повече. От известно време се чувствам изключително добре вкъщи. Даже примерно като съм имала някакви по-краткотрайни взаимоотношения, идват мъже вкъщи, нали, да все пак нормално е. Но не мога да ги търпя повече от 3-4 дни. 3-4 дни остават у вас.